Моя следващ гост през последните 6 години ръководи търговска част на една от най-големите компании у нас. Преди това е работила в сферата на недвижимите имоти и международните валутни пазари. Преди година той се събужда с решението да си купи бои и четки и започва да рисува. И той рисува така, сякаш го е правил цял живот. Как се случва това, ще разберем сега от Евтим Русев, който е тук заедно със своя син Давид, който е изкрата на вдъхновението му. Здравейте, момчета! Здравейте! Здрасти, Давид, много си сладичък. Кажи ми, Евтим, ти как се събуди един ден, човек, който се занимава с недвижими имоти, с дрехи, с неща, изведнъж започваш да рисуваш и то тези красиви неща. Как става това? Ами, как става? Не знам точно как става, защото то си е... това е един резултат на, как да го нарека, чудо някакво. Ако някой вярва в чудеса... Аз имам обяснение, но те питам все пак и теб. Да. Аз също ще ти кажа своето мнение. Аз още му търся точната причина или начина или пътя, но в крайна сметка има достатъчно красноречиви резултати, така че те са по-важни. Това е дар. Това е дар. Надявам се, да. Няма как иначе да се събудиш, просто да си купиш четка и бои и да рисуваш по този начин. Ето това цвете, което на мен много ми хареса, си го направил онзи ден, ти ми каза. Да. Искам тази картина, да искам да за мен, аз много обичам цветя. Разбрахме се. Да. Като дете си рисувал все пак? Не съм. Не си рисувал като дете? Никога. Аз винаги съм бил далече от този тип занимание. Давид, какво ще кажеш при моето момче? Баща ти изведнъж си купува бои и четки започва да рисува. Ти как мислиш? Как се случва това нещо? Ами аз мисля, че може да рисува така, защото му е вроден талант от малък. Точно така, Пиле. Виж колко си умничък. Ти рисуваш ли? Да. И ти рисуваш? Вече ходя на уроци по графика. Да. И... По графика? Да. Каза ми татко ти, че искаш нещо коли да конструираш, така ли? Автомобили? Да. Ти ще ставаш конструктор на автомобили ли? Да. Боже, какви деца! Ти на колко си години? На 10. На 10? Евтиме, ти откъде черпиш вдъхновение за своите картини? Ето тук виждам, имаш и тала, и лица, и цветя, флорални мотиви. Ами, виж, вдъхновението ми идва от желанието ми винаги, това в каквато и да е посока. Винаги се опитвам, като правя нещо, да си го направя както трябва, да не разчитам на други. Може би и затова почнах така аз да рисувам. Вместо да отида да купя някъде нещо, и реших аз да си направя първата картина и така започнах да ги правя. Оттам нататък вдъхновението ми е свързано с това да стават все по-хубави. И ставайки все по-хубави, да бъда добри пример. Защото всеки е пример за другите, но от нас зависи какви сме, добри примери или лоши примери и така нататък. А колко време ти отнема да нарисуваш една картина? Да речем това цвете, което сега тези дни си нарисувал. Колко време рисува тази картина? Ами, аз не знам как ще прозвучи. Който ме познава, може би вече се усмихва от другата страна на екрана, но както цялото това занимание да рисуваме леко скандално, покрай общата ми общия ми образ, също така и картините ги рисувам най-вероятно по нестандартен начин, тъй като ми отнема час, два, три максимум. Значи си доста продуктивен, дето се вика. Да, като на конверно. Изложби правиш ли, продаваш ли? Да, продавам ги. Продаваш, правиш изложби? За съжаление и тази част тук малко в България е не толкова уважена и защо? Интересът към момента е по-голям извън България. Извън България? Да, и продажбите са свързани предимно там, чак до... Продаваш в чужбина картини? Да. То тук колко един проблем ли имаме, че да стигнем чак до картините и спокойно да се отнесем към тях и да кажем да, някой е правил, заслужава си, нека да вземем и така нататък. Много по-трудно е и то обяснимо трудно. Да. Но интереса го има и въпреки моята несериозност към тях, защото мен не ми е основна
дейност. Да, аз знам, че не ти основна дейност и ти работиш като менеджер и то доста сериозна работа имаш. Как ти стига времето, как го разпределяш и кога рисуваш през нощта ли? Ето, например, Хемингуей е писал през нощта книгите си прав. Прав ли? Да, писал е прав на машината. Аз съм била в Хавана, в неговата къща и машината е сложена и прав е писал през нощта. Не може. Ти как рисуваш? Кога работиш през деня? Сигурно работиш. Работа, през деня. Когато се прибра вкъщи, но нямам някакви... Нямаш някакви часове. Да, музи, които да ми дойдат свише, че пък да прибеля очите и да почна да рисувам. Няма такова нещо. Аз толкова много желания имам и идеи и от това пък и вдъхновение и така нататък, че стига да имам празно едно платно, веднага го започвам. А това там с листото, с капката, си го видял някъде или че го нарисува или си го представи? Аз... Защото вчера и аз снимах една капка, такава паднала на едно листо на мой домат. Харесва ли? Много ми харесва, да. И това си мисля, видял ли си го? Аз съм го виждал, но аз не съм гледал така да го копирам. Да. Но обичайки природата и наблюдавайки света около мене, те вдъхновенията идват без да ти казват аз съм вдъхновение и сега ще ме рисуваш така нататък. Гледал съм го, виждал съм го, харесвало ме капката за мен е едно много хубаво нещо като символ. И явно оттам съм го взел. Цветето си е цвете, виждаш. Имаш ли любим художник от световните или от нашите българските, някой, който искаш да... Не, аз съм си любиме. Аз съм си любиме. Аз пак ти казвам, далече съм от, колкото и странно да звучи, но от сферата на изкуството. Аз не съм учил, нямам рамката, нямам каноните, които да следвам, правилата, кумирите в тази област, като най-големите имена, пък те кога са живели, какъв филм е бил периода, пък той да ме вдъхнови някой, пък да взема да го копирам. Не. Аз изведнъж почна да рисувам и тук от година и нещо, картини много. Тоест аз мога на ден, ако имам времето и възможността, поне по една минимум. Да. Добре, разбрах, че средствата от продадените картини ти ги даряваш на бедстващи деца в Уганда. Защо там? Как ти... Нека да спра, преди да сме продължили. Това е идея. Това е идея? Идеята е следната. Аз значи не съм разбрала нещо. Не, правилно си разбрала, но основният въпрос е хубаво, аз правя картини, нали? Или някой прави. Въпросът е след това какво се случва. При мен основните две цели са следните. Едното е, първата е да покажа или на този, който се впечатли, да знае, че в себе си има не едно нещо, не както Давид казва дар от малък и така от Господа. Той всеки си има. Въпросът е да си ги намерим тия неща. И ако си ги намерим, тогава ще разберем колко сме богати вътрешно. И ще почнем да се изразяваме и така нататък. Тоест, когато човек си мисли, че е някакъв завършен образ и е добър в нещо си, било то водопроводчик, директор или артист и така нататък, всеки трябва да знае, че има още нещо. И стига да е достатъчно смел, може да го извади. Аз примерно никога не съм предполагал, че ще седна да рисувам. От тук може да се очаква, че мога и да пропея, нали? Или да стана световен шампион по бокс. Но това е основното нещо. Тоест всеки трябва да търси себе си да вади начина си на изразяване. Оттам нататък другото какво е хубаво, има картини, продаваме ги, но той цикъл трябва да продължи. Едното е да говорим, другото е да правим нещо. И мисля, че има доста хора, сфери, които имат нужда да им бъде помогнато. Да, но защо в Уганда, ние в България това е идея. Имаме си домове за дечици, изоставени от родители, за сирачета, социално слаби, защо пък да не си помогнеш на нашите? Аз нямам против. Аз нямам против. Ако става въпрос за чужбина, може би пътеките са много по-утъпкани. Няма толкова голямата бюрокрация. Няма това е много лошо, че го казваш. Би трябвало и тук да е възможно човек да помогне. Ама тук, защото не сме сигурни, че парите ще отидат по предназначение и там, където... Нали? Съмнение, нали? Това е балкански менталитет. Имаш съмнение, че парите ще бъдат усвоени там от някой, който няма да стигне до децата. Разбирам те защо за Уганда, но все пак трябва да помогнем и на нашите си дечица, които между другото мизерстват. Абсолютно. Мизерстват. Абсолютно. Това е втората основна идея, да може да помагаме след това. Да се случва, да се завърта колелото, като помогнем някой
пък може още на неговата възраст да си откри този талант. Да. И не като мене тук Е. на моята преклонна възраст. Ма на твоята преклонна, ма така първо не си преклонна, второ така дошло. Това е някакъв дар. Аз съм абсолютно убедена, че това не е случайно. Не може изведнъж ти през тези живот да не си рисува и да почваш да рисуваш. И то аз ги виждам тук на живо и ги харесвам. Обаче ми е любопитно да те попитам на твои изложби. Идват ли професионални художници, които ти казват, че им харесват тези Много неща интересно. и каква е тяхната оценка? Много интересно. Ами аз само така положителни оценки имам. Колкото не искам да звучи. Идват, да, изтъкнати личности, имена в тази сфера. Да, и какво ти казват? И Чудят ли си, че ти отскоро си те започваш? първо идват на някаква изложба, виждат как изглеждам и си И казват, готино изглеждаш, какво? Да, ама не съм художник, не с баретите и с косата къдрава, да са бяла. И да съм отведен в някакъв свят. И хората може би предполагат, че ще видят някакви такива едни истерични избълвания на някакви страсти, които на нищо не прилича. И идват малко така скептично, обаче като ги видят картините, една до друга и то многото, виждам в погледа им, първо те се изненадват, че явно има нещо. После тръгват да ми правят някаква забележка, но усещайки, че тя е професионална, и сещайки се, че аз не съм учил. Нито си учил, нито си завършил, нито си учил композиция, нито все пак то се учи. Явно, те се изненадват от това, нали? И се спират и казват, всъщност продължава. И имат любими картини, те самите виждат. Висока оценка ти дават, след като даже не ти правят и някаква забележка. Не, по-скоро биха ми дали съвети. Получавал съм, винаги ги приемам, защото са добре. И така, да, радва на това, съответно. Аз си те представям теб, не знам сега дали ще искаш да го направиш това, че си те представям с голямата шапка и на морето и някакви жита и долу така морето. Въпреки, че седим с един мой приятел Камен Балкански на морето и гледаме един залез прекрасен и водата и една лодка с едни бели платна. И аз му казвам, Каме, колко е красиво това. Представяш, защо не го нарисуваш? Той каза, то много е красиво, но ако го нарисувам, ще бъде кич. Морето, лодчицата. Да, малко е да, така е много красиво, да. Но аз те представям тебе някакви жита и нещо. Ще рисуваш ли лятото, като гледаш пред тебе си сложил триножника и гледаш пред теб някаква красота? Или ти си рисуваш у дома? Да, си рисувам вкъщи, но то няма значение къде рисуваш и какво виждаш. Първо, може би е важно да виждаш, като гледаш. Нали? Но вдъхновението идва от всякъде. Било то на море, на планина, в очите на един човек да гледаш. От всякъде идва вдъхновението и важното е да се поддържа. И може би, надявам се, аз пък да се преодолее в един момент, как да кажа, тази несериозност или пък да се я запазя, не знам. Защото на мен това ми е богатството, че нямам рамки. И така ги рисувам нещата. А пък това малко... А ти що не си напуснеш този бизнес, други да си рисуваш само? Колко ти стават хубави нещата? Те може би са взаимно свързани. Те не си приличат, нямат общо. Общото съм аз, но да речем едното е гумите на колата, другото е двигателя. Нали? Те си свързани, всичко е част от мене. Искам да питам нещо, Давид. Гордееш ли се с тати? Много. Ах, слагах мой, много е. Ето това е, което човек е хубаво да чуе и да бъде щастлив. Да каже детето ти, че се гордее с теб. Ами пожелавам ти моето дете и тата да се гордее с теб, като пораснеш. И съм сигурна, след като на 10 години искаш да ставаш конструктор на автомобили, ходиш на уроци по графика, така че кой знае какво очаквам от тези деца, които сега са малки. Каквото ги чака, важното е да им помагаме. Така. И след като чувате историята на Евтим, това означава, че нищо не е загубено и че трябва да следваме мечтите си. И когато следваме мечтите си, ще сме по-щастливи. Много ти благодаря, че ми беше на гости. И искам да се разберем за тази картина с цветето, защото много ми харесва. Добре. Чао. След рекламите тук ще бъде Стефан Щерев.